шегата, защото имахме предварителен разговор, в който се посмяхме с вашето да и не, за да може да се преберете поне в този ден. Да, трудна ли беше наистина тази победа на Левски? На пръв поглед нещата в началото изглеждаха като дерби, после вече стана лесно за Балкани. Наша гледна точка. Видяхте, че в абсолютно всички матчове отборите, които така се каже бяха от втората четворка, започнаха много по-добре и контролираха двубоите. Видя се колко оспорвани са. Мисля, че всички матчове бяха много хубави. Ние направихме труден матч в началото, защото просто не бяхме достатъчно фокусирани в защита. Много мислехме за изпуснатите стрелби за 3 точки, които имахме, но в същото време ние реализирахме точки в нападение, имахме достатъчно наброй, но не успявахме да контролираме добре нашата защита и това ни накара да вложим много повече енергия след това. Смятам, че дългата ни ротация и много по-агресивната защита през второто по време дадоха резултати и всъщност заради това се поздравихме с победата. Радваме, че нямаше играч, който да играе прекалено много време на терена и че не сме мислили за това. Като цялостното нещо беше да излезем, да мислим само за този двубой, да го спечелим, а вече от тук нататък да се фокусираме напред. Ламон Търнош като че ли така се поотпусна вече, понамери си мястото в отбора. Какво ще кажете по този въпрос? Ами аз казах няколко пъти след предните ни два мача с Черно море и с Берой, които изиграхме. Това е играч, който сме взели за да ни помага, да носи нещо различно на отбора ни. Смятаме, че той е различен тип играч от тези, които имаме на неговите позиции. Само време му трябва, за да може да се адаптира с отборниците си, да се отпусне, да намери своите стрелби, да се ориентира с отборите и с играчите, тъй като за пръв път се среща с нашето първенство. И смятам, че с времето ще може да ни бъде много по-полезен. Има ли някакъв проблем в рамото Джей Разхан? Не, получи удар по време на матча, но нищо сериозно. Такива болешки имат всички играчи постоянно след мачове, така че нищо сериозно. И последно, какво искате да кажете на тази публика, която е навсякъде с вас и подкрепа? Едно огромно благодаря. В делничен ден, в 12 часа, както е вече, да има толкова хора в залата и да не спрат да ни подкрепят, определено е много зареждащо за нас. Сигурен съм, че те в събота ще бъдат още повече. Сигурен съм, че и местната публика ще е тук и се надявам залата да е препълнена, буквално да няма празно място и да стане един празник в селото. Благодаря.